Здравейте, потребител на YouTube, това е аз съм Сабай и се играем на Subway Surfers. И това е пети епизод, част втора, защото без исках натиснах за изключване, без за пауза или код направих, но трябваше. И писах част първа е 5 и това ще го кръстя Subway Surfers. И тън, и ще пиша част втора, и епизод 5, краят. И пиша 6, и другия епизод 6. Така. И трябва да съберам наистина много. Трябва да ги правя вече. Съберам, вече ставам сериозен. Хора, както ви казах, трябва да съберам, значи. 6 епизод. Знаете, няма говоря за това, защото мисля, че ви е образала секунда. Не ми пука. Няма говоря, не ми пука. Дън. Fuck Вместо fuck your. С страна на края. Бахтюм. Хора, пишете в коментарите как или не знам. Да, пишете в коментарите как да се направя за момента да изтегля това. Майнкрафта, GTA-то, някои искат на GTA да играя. На това, на Харито или на Потилчо. Не знам на кой, но на някои хора казват на някои хора казват да играят GTA или GTA, не знам. И кажете как да пиша там горе, какво, гигата, как се казва, не знам, гигата нещо си, а отдолу find, ама как точно, как, кажете, моля ви. Така. Да. Много добре, ще мога да поскоча. Една шкъмка. Аз ще смена рекорда същото само. Ще събера много жълтици, трябва да ги събера. По 1000 всеки път, като се облъскам. Би трябвало. 1000 нещо, нямам точно 1000. Трябва да ги съберам, хора. Някакъв. Сега дет го взимам. Това дет го взимах сега, дето летя с него. Той не е полезно, хора. Както магнита да кажем. С магнита и това са най-лесно. Тъвън като говоря с за магнита и за дни, магнита се покава. Елай, черт. Бавно спрях. Време. 138 жълтици. 1, 3, 8. И блъсък. Трябва да се настроя това. Хора, ще спра на паза, че играта ми се прицакаш. Ще се настроя, ще спра на паза. Добре, върнахме се. Изпробвах сега, нищо няма. Направих я. Не я направих, или я направих, не знам. Но би трябвало да не прави вече. Те ще се ги сарят. Аз се облъснах. Лагна. Много здраво лагна. Бук. Имаш. Бум. Няма. И хора, в клиповете може да гласът ми да е като на 5 годишен, но съм на 12. На 11 половина да кажа. Почти на 11. Много жари. 11 съм. Почти 11. Ще кажа. Аз сега съм 10. 10 половина съм. И Свети Валентин е на 14 февруари, аз съм Валентин. И
мамка ме ба! Опа. Едните хора, ама съм ядосан. Скарах с един мой приятел. Преди малко. Майка ме прибра. Аз така Валентин, нали не истинския живот, не на игрите ден. На игрите винаги се кръщам с собой. Ако трябва, не знам, на Свети Валентин ми е рождения ден и именния ден. И някакъв все още не празник, не знам как се казвам. Не е мой празник, на всички е празника. Не съм на мен. Но рождения ден е мой. И Свети Валентин е за мен е, нали? Аз го празнувам с рождения си ден. Хора, не знам. Ядосан за вече. Бащи. Не знам. Аз и 10 000 още не съм събрала. Бахти. Не знам. И да идвам, мой да съм лева. Що дойде тук? Бъдето 7, не знам. Point 7. Аз отдавна съм на 7. Опа. Аз отдавна съм на хик 7. Кой ми дава сега на 7? Хората си играят прицакана. Не знам. Аз съм на хик 7, пак то сега ми дава хик 7. Вече не ги знам. Хик 7 имам. Ето хик 7 имам и ми дава и такива имам 7. Не знам хора. Та се е прицакала играта. Ще стигнем някой друг път на ново. Окей, не знам как да се измъкна. Ура, прицаках се! Измъкнах се. Игра се измъкна. Хора, бахте бъга, дето имаш. Това е най-якото в клиповите ми до сега. И се прицаках. Това е второто най-яко. Защо прицаках? Бахте му. Тако. Ладно, бъдна. Дори като се блъсна, че ме зарази нещо мишката. И не знам, не чакай ще видя. Не ще видя. Скайпа ми е Валентин Георгиев. Пращайте ми покани да се видим, да поговорим, да ми кажете как да се направя за мундата. И как бъгна хора, ядосан съм направил. Ще изслуша компа. Няма се изслуша, нямам друг. Он съм ядосан хора, бати му. Как бъга. И отива на место. Вижте, как бъгна. Ще да се удара или ще да умра. Не знам. Бъга ми целият комп. Но ще си имам само 2 игри. Aerotrux, Simulator 2 и Subway Surf. Не знам, само 2 игри имам. Цето хиш ми е пълно, нито пък дето и се прекаках. И съм ядосан, защото пак не за дясно, то се учи на 5. Бахчо му ли? Ако гледам че бе.
да видите нещо 15 минути повече не. Защото аз май не съм ви казал, че не трябва повече от 15 минути. Снимах един клип, пети епизод, нали? То тогава беше повече от 15, защото събирах много жълтици, нали, толкова стигнах. И беше повече от 15 минути, не ме трябва да кача. Не знам кой ще го направя повече от 15 минути, хора. Не става. Каза ми да вляза в Google. Ама не знам какво да правя там. Обяснете какво да правя, бе. Искате да се го направя, ама не мога. Тапаци такива. Извинете, че говоря те, ама съм не ядал съм направил. Не знам. И сап. И съм ядал съм и не пукам. Хора, много съм ядал. Не знам. Рака вече го вземах. В този епизод не можах, нали, да го кача. Рака имаше на една игра. Аз май съм го казал в първа част или на ония клип, не можах да го кача. И се качах. Казах една игра много яка. Без да пари и има да пари, ама ако искате с пари и без пари. Много яка. За 2 гигабайта. Ама бързо се зарежда. Моят таблет бързо го зарежда. Значи, каза се Макс ютубер. Аз пък ютубер. Макс. Какво беше това? Макс. Чакай да се сетя първо. Ще го видя и следвам. Върнах съм се, седих се, как се казваше, каза се Кар, Макс и тази дума, как се казваше тя? Рака или как? Да. Или беше, или е така. Или е Макс Кар Раки, или е тъй Макс Рака Макс Кар. Едно от двете пишете, ще ви се покай. Гарантирам ви. Аз го имам на лист. И хора, значи, не помня в кой епизод. Не съм го записал. Ще напиша. От на таблета и на компа ми какъв ми е рекорда. Пиша комп. Тере и пиша 52836. После пиша таблет тере и там 306 000. Да, просто не го помня. Нещо. Не го помня, нещо. И дали дам наляво, надясно сега. 3 пъти надясно, 4 пъти надясно, още един път надясно, то само 5 пъти. 6 пъти, окей. Много има, мамка моя. Как ми бъга? Сега не можа да взема жълтици. Хора, ядал съм се. Ще бъсна компа. Няма се шпъната, няма го бъсна. И се бъсна. Шпънам се, няма го бъсна. И го се бъсна. И хора, абонирайте се за мене. Пишете в коментари си дали ви харесва или не. Харесвайте му го или не. Мисля това да е епизода от мене. И пишете за модната как да се направя. Горе какво да пиша кеката дъм, какво да пиша, не знам. И долу да пиша find. Ама как find? Как да го пиша? Моля ви кажете. Ще кажа, моля ви, докато не стават 15. Моля.
Моля. Чао.